Така, привет! Привет казвам на Гергана Маркова, с която днес ще разговарям по темата за управлението на хора. Темата, която е така предмет на нашия разговор е какво е важно конкретно в нагласата ни при управлението на хора, но ще покрием доста неща в следващите минути. Така че вярвам, че за всички, които ще гледат това видео, то ще бъде изключително полезно в посока на това именно какво е важно да изградим като подход, като нагласа, с цел да изграждаме работещи взаимоотношения, трайни взаимоотношения с всички хора, които са важни в бизнеса, клиенти, екип, партньори, въобще всички, които са въвлечени. Гери, добре е дошла. Здравей, Саше! Привет и от мен на всички! Много се радвам да бъдеш мой гост. Гергана всъщност е и мой партньор в Ликора. Ние работим заедно в Ликора, със собственици сме в фирмата, но като дейност Гери е консултант по личностна лична и бизнес ефективност. Обучител е с над 27 годишен опит вече и в нейния фокус е да работи с менеджерски екипи, да помага на менеджерските екипи на средни по големина фирми, на големи организации също да изграждат тези умения за лидерство и висока ефективност, които да превръщат организацията в така вървяща напред и с по-високи резултати. Така че точно това е причината да я поканя като мой гост в днешната ни среща, която е посветена на управлението на хора. Така че, Гери, още веднъж радвам се, че си мой гост и нека да Саше, и аз се радвам, започнем. благодаря. Да, много се радвам, че ще говорим по тази тема. Нека да започнем първо с това, малко по-широко да тръгнем от темата за управление на хора, преди да се потопим и в фокуса ни днес, който е нагласата. Нека да погледнем от така малко по-птичи поглед, кои са ключовите стълбове в ефективното лидерство, в това лидерство, което всъщност носи резултати в организациите. Така, първо, може би пък да започнем и с това и защо изобщо тази тема е важна, нали? Защото много пъти бизнес собствениците някакси не го разбират това нещо. За мен лично, ако човек гони някакъв мащаб, разбира се, освен съвременните технологии, които ни помагат това да дигнем мащаба на бизнеса, в крайна сметка това е да изградим екип и да управляваме хората вътре в него. Сега, когато говорим за лидерство, в Ликора при нас, ние под лидерство разбираме цялата група неща, които ние правим, за да управляваме хората. Тоест, лидерството много често се свързва с някакви романтични такива личностни теми, но в крайна сметка това е нещо много практично и изисква своя сет, така, своята система от умения. Умения като това да можем да водим трудни разговори, да провеждаме разговори за обратна връзка, да управляваме мотивацията, да управляваме конфликти вътре в екипа, да управляваме промените, защото те са нещо, което непрекъснато съпътства бизнеса, да управляваме промените и да ги комуникираме адекватно с хората. Само, че има страшно много менеджери, с които и ние и работим, нали, които имат този сет от умения, но въпреки това не са постоянни, т.е. няма навиците за това ежедневно, ежеседмично ние да правим някакви дейности, свързани с управлението на хората. Т.е. уменията сами по себе си са, разбира се, единия стълб на ефективното лидерство, но второто, което е много ключово, е да изградиме навици за управление на хората. Сега, какво се включва в тези навици? Примерно, нещо, което много хора пропускат и то е, примерно, да правят редовни индивидуални срещи с всеки човек в екипа, които обаче индивидуални срещи не са насочени към това какви задачи има човека, докъде е стигнал с нещата, т.е. не са свързани оперативно с работата, а са по-скоро срещи, свързани с неща, които са върху работата. Примерно, какви са предизвикателствата на човека, как се чувства в екипа, каква посока на развитие иска. Ето това, примерно, е един навик, който касае всички умения, и мотивация, и конфликти, и работа в екип. И сега, всъщност, третото нещо, което е много силно свързано с нашата тема днес и за мен е, може би, най-определящото е, че всъщност ние може да имаме уменията, да имаме навиците, обаче всичко това, което ние правим редовно, да няма своя ефект. Защо? Защото зад тези неща седи един стълб, който ние в Ликора наричаме идентичност и нагласа. Тоест, това е дълбокото при една по-голяма част от хората абсолютно неосъзнато, от една страна разбиране кой съм аз, кои, какви са моите вярвания по отношение на хората, по отношение на успеха, по отношение на
на бизнеса, който управляваме, ако щеш даже. И всъщност ето това невидимо нещо отзад, в крайна сметка води до това ние как упражняваме нашите умения и какъв е ефекта и от навиците, които имаме ежедневно и ежеседмично. Да, да, да. Добре, супер. Значи, умения, навици и нагласа и идентичност са Точно трите така, големи да. стълба, които, така да се каже, движат лидерството и го изграждат. Сега, преди да се потопим в нагласата, ще помоля да кажеш така от опита, който имаш в работа, именно с много екипи, менеджерски екипи, а, може би базирано и на тези три стълба във всеки един от тях. Какви са така най-големите грешки, които си забелязвала, че допускат лидерите в организациите, менеджерите, ключовите служители, които всъщност точно пречат да имат тези резултати в управлението на хора, които може би желаят силно, но в крайна сметка, кои са тези грешки, които ние сами допускаме и ни пречат да имаме резултати? Едно от нещата, които често виждам, че се случва е, че менеджерите не поддържат достатъчна степен на прозрачност спрямо хората. Тоест, ние като менеджери, дори и като собственици на бизнес, сме проводници към хората на това организацията, какви цели има, каква визия има, ако щеш даже, какво ще се случва след 6 месеца. И много пъти тази липса на прозрачност от една страна може да касае липса на доверие към хората, от друга страна обаче може да касае точно нашата нагласа. С добри намерения аз ги пазя от това да им казвам някакви неща, само че това създава едно усещане при хората, че няма видимост, не знаят какво ще се случва, не знаят как са взети дадени решения, така че това е много честа грешка. Аз после мога да я свърши и с нагласата, но тук нещо много определящо в нашите вярвания, идентичност и нагласа е, че много често имаме ограничаващи вярвания, свързани точно с това какво хората трябва да знаят, колко е техният капацитет да го разберат и така нататък. Съвременните парадигми по отношение на лидерството казват, че всъщност ние би следвало да може да се довериме на всеки един човек в екипа, точно както се доверяваме на себе си. Разбира се, той няма тези права и отговорности, които имаме ние, но ако той има разбирането, което ние имаме, много по-вероятно е да подбере правилните действия. Друга грешка, която се случва е, примерно вече касайки управлението на конкретни хора, е това, че когато се налага да провеждаме трудни разговори, често тези разговори ги отлагаме. Нали, като лидери. Защо? Защото те са по-трудни. Това също много силно касае от една страна стълба с уменията, да можем да провеждаме трудни разговори, да доставяме лоши новини, да провеждаме разговори за негативна обратна връзка, но много често касае и нашата увереност, което е дълбоко в нашата идентичност и нагласа отново. Ам, Друга грешка, която правят менеджерите, е свързана с микроменажирането. Бутат, така да се каже, носа във всяко едно нещо, контролират на много къси пасове. Това е полезно тогава, когато ти обучаваш съвсем начинаещи хора в твоя екип, но от един момент нататък това вече касае тяхната мотивация, защото е сигнал за твоето доверие или недоверие. Друга грешка е пък обратната на микроменажирането е поради това, че като менеджери ние сме много натоварени, ставаме недостъпни за хората Мгм. и те се притесняват да... Другата крайност на практика. Другата крайност, да. Те се притесняват да ни контактват и да задават въпроси и още взето пък стават много самотни в това, което правят, нямат нашата подкрепа в решаването на предизвикателства. И нещо, което така тук касае, може би всички тези грешки, е пак част от нашата нагласа и нашето мислене. Всъщност много менеджери им е трудно да преминат, да обърнат нагласата от това, че сега ние, ставайки бизнес собственици, ние очевидно сме успешни хора. Когато управляваме хора обаче, нашия успех се измерва с техния успех. И всъщност ето този момент много, много трудно се превключва, защото ние като борещи се с някакви предизвикателства в бизнеса сме свикнали да бъдем светлината на прожекторите, съответно да събираме и наградите от това нещо. А всъщност като лидери ние трябва да седим в сянка и хората да са тези, които да събират наградите. Мгм. Така че ето това също е нещо, което касае нашата нагласа и вярвания, така че да можем да се чувстваме добре, т.е. нашата награда да идва от това, че хората имат награди. Да, да. Да. Добре, то така ти като правиш преглед на грешките, това, което ми направи на мен впечатление, макар че някои свързани с другите стълбове, отново всичко като цяло отново води към нагласата. Тоест този стълб наистина по някакъв начин е водещ и така с риск малко и да повториш, може би да се повторим и с това, което ти вече коментира по тази тема, но
още веднъж, защо наистина този стълб е по-определящ от останалите? Аз така обичам и да казвам, че да, уменията, тактиките, нали, чисто техническите неща, как точно да се подходи, стратегия за даден разговор, нали, включително и в това пък, което аз правя в моята работа, маркетинг, продажби, нали, където има много тактики, има много стратегии, но в крайна сметка нагласата пак е ключова, защото опира до този, който го прави. Тоест, в крайна сметка, те самите навици и умения, които ти каза от другите стълбове, те са в крайна сметка толкова ефективни като човека, който ги прави. Нали, колкото е ефективен човека, който ги прави. Така че пак казвам, дори с риск малко да се повторим, но някакси искам от тук да почнем темата, вече навлизайки в нагласата. Защо наистина по някакъв начин този стълб е най-водещия или наистина диктуваш резултатите в тази Мгм. сфера? Да. Ами, всъщност тук започвам с това да кажа, че ако трябва да дефинирам думата нагласа, тя сама по себе си е ясна, но тук аз лично включвам в това нещо вярвания, начин на мислене и ситуационно тук и сега нагласата. Моето отношение към ситуацията или моето отношение към теб като човек. И всъщност тази нагласа, тя всъщност определя две неща. Първо е дали ще действаме. Тоест, примерно, представи си, че ние сега сме на живо и аз искам да дойда да се ръкувам с теб, но между мен и тебе има много голям кашон, който аз знам, че тежи много килограми. И за да дойда до теб, трябва да го мръдна. Обаче аз знам, че той тежи 50 килограма. И всъщност го обикалям, идвам до теб, връщам се, обикалям го, не го мърдам. Моето отношение към този кашон е като към много тежък. В един момент обаче ми писва да го обикалям и си казвам, бе, ще се напъна и ще го бутна. Моето отношение е, че той тежи 50 килограма. Аз се засилвам, тръгвам да го бутам и си представи сега обаче, че той се оказва празен. Нали? Какво става? Аз ще падна в кашона или около кашона. Тоест, нашето отношение към нещата, без да си даваме сметка, първо определя дали ще действаме и второ, ако действаме, как действаме. Да, да. И сега давам пример с лидерството. Примерно да кажем, ако става въпрос за умението да управляваме мотивацията на хората. Нали, има менеджери, които разполагат с доста добри стратегии и техники, хубави списъци от въпроси, които да задаваме на хората. Но сега си представи, че аз имам всичките тези неща, но моето мислене не е ориентирано към това в, в сделката, в взаимоотношението с моите служители всички да печелят. И аз, и той, и организацията. Нали? Аз нямам това мислене. Аз може ти да задавам въпроси от типа на какви си предизвикателствата, което ти е трудно, нали, т.е. да разполагам с точните стратегии и въпроси, но ако аз не мисля, че трябва така да правим нещата, че и организацията да печели, и ти да печелиш, в крайна сметка тези въпроси могат да доведат манипулативно да те накарам да направиш неща, които за теб не са от полза. И в дългосрочен план, всъщност, аз губя твоето доверие, Да. губя твоята мотивация. Нали, тоест, ето виж как, нали, имаме уменията и стратегиите, но нямаме мисленето печеля-печелеш и тогава въпрос на 2 до 3 опита е човека да загуби вяра в нас. Да, да, абсолютно. Абсолютно. Добре, да видим сега за нагласата, какво е важно в нагласата и какви видове нагласи има, т.е. Да, какви са ключовите така стратегии по отношение на нагласата, но преди това, понеже ти каза, че все пак стълба на ефективното лидерство, за който говорим е нагласа и идентичност, нека да почнем с идентичността. Какво е това и в какво е важно именно това как се виждам, като какъв се виждам, може би вярванията, ценностите, какви са, нали, които определят именно моя вътрешен имидж, как определя, как подхождаме. Ти започна вече по този въпрос, но нека така влезе малко една идея по-дълбоко в него. Какво в идентичността диктува нагласата ни за лидерство? Сега, тук много ключово нещо, много ключов въпрос ми задаваш, защото много хора, ставайки менеджери, управляващи хора, всъщност не спират това да си зададат въпроса кой съм аз като лидер. Ам, Защо това е важно? Сега ние гледаме много модели, познаваме добри лидери, следиме ги какво правят, четем автори, следваме техните препоръки, но много пъти не можем да моделираме тези добри модели, защото те
не са автентични за нас. Опитваме се, примерно, да моделираме поведението на изпълнителния директор на организация Хикс, защото сме гледали негови много видеа. Само че аз не мога да го побера това поведение в моята кожа, такава каквато съм. Примерно, той е екстроверт, много общителен, много усмихнат, аз съм интроверт и не мога да изляза и да говоря Да, такива неща. да. Нали, така че това е първият въпрос, не да си зададем кой съм аз като лидер, да видиш за тебе автентичното поведение, кое е, кои са твоите ценности, в какво ти вярваш, че е важно в работата и в бизнеса и да построиш всъщност своя стил на лидерство през това да свързваш своите ценности. Защото ако директно моделираме, може да изглеждаме като много смешни, непрофесионални актьори в това, което правим. И всъщност има една иллюзия, която много пъти менеджерите имат, е, че за да бъдат успешни, трябва еди какво си да могат да правят чисто личностно, да могат да говорят пред публика, да бъдат харизматични. Ами не, не е задължително. Ти, ако си примерно един интроверт, трудно ти е да говориш пред публика, твоята сила са индивидуалните разговори. Ти през Да. тях можеш всичко да направиш. А когато събираш целия екип заедно, не е нужно да бъдеш най-активния и най-водещия. Ако ти индивидуалните разговори, които си прави, имаш добри психологически договори с всеки един човек, те сами ще правят тази среща. Нали? Тоест, тук е много важно да установиш кои са твоите силни страни и да вървиш с тях напред. И кои са реално при теб нещата като темперамент и като ценности, и не просто да моделираш някакви успешни хора, които виждаш. И това е. Добре, супер, супер. Все пак да видим, от гледна точка пък да развиеш някакви страни в себе си. Къде е баланса, как да го намираме? От една страна да бъдем себе си, нали? Т.е. да съгласуваме това, за което говориш. Не просто харесваме, нали, сега Безос или Стив Джобс отпреди, Да. нали, и да кажем, нали, искам да моделирам, да се правя на него, да, ама, нали, това не ми е автентично и всъщност ще ми бъде много трудно. Така, това от една страна, нали, те разбирам, да бъдем себе си, да бъдем автентични, това ни е основата за точно тази, нали, да сме съгласувани с нашите принципи, с нашите ценности, нали, които ни движат. И все пак от друга страна, нали, вероятно ни трябват извън уменията и нали, навиците, за които са отделна тема, но нали, ние най-вероятно трябва да се видим и като нещо повече. Как търсим това, хем да развием това нещо повече, да имаме то друг имидж за себе си, в същото време пък да си запазим, нали, да бъдем и себе си. Как подхождаме тук, в тази посока? Ами тук много хубавото нещо, което примерно ние в нашите обучения за лидерство правим, нали, когато имаме особено дългосрочни програми за лидерство, е да помогнем на хората да завържат няколко неща, да опознаят ценностите си, за всички ценности така да формулират едни добри принципи, които искат да заложат в тяхното управление на хората. Примерно да кажем, за мен, нали, понеже една моя ценност е забавлението в най-широкия смисъл на думата, аз примерно имам един принцип и то е, че се стремя във всяко нещо, което правя с хората, да правя работата приятна, забавна и интересна. Нали? Така че това е един принцип. И сега оттам насетне, следващото много важно нещо, така че ти да развиваш, е да намериш онези практики, които ще поддържат този принцип и в тези практики да изграждаш уменията. Примерно да кажем, ако го давам примера, нали, с забавление, принципът е да се стремим към това работата да бъде интересна и забавна, примерно да кажем една практика е, примерно ето както ние нашите екипни срещи ги започваме с позитивен фокус. Нали, Да. ето един такъв пример давам. И вече там градиш умения, които да ти помагат да поддържаш тази практика ежедневно, ежеседмично, ежемесечно, нали, да можеш да я поддържаш и тя да ти носи резултат. Но тя е съгласувана с това, което си ти. И тогава вече развиваш умения в унисон с твоята идентичност. Нали, това е ключовото. И другото, което касае идентичността, само не пропусна да го кажа, е много важно. Много хора израстват в живота с разбирането за това кои са, което идва или от други хора, или от минал опит. Да. Примерно, много хора казват, аз не ставам за тая работа. Няма такова нещо, нали? Смисъл, а, ти Но можеш. очевидно в този момент идентичността ти е, че не ставаш за тази работа. Точно, ето Да. това е. И затова е важно да имаме осъзнаване, не ставам ли или не ставам за лидер, а кой съм аз като добър лидер. Нали? Да. Тоест, на практика това, което казваш, ако съм прав, нали, ако правилно те разбирам, да съгласуваме с ценностите си, с разбиранията, с това, което сме ние. В същото време това не изключва да е необходимостта да си обновиме визията, която имаме за себе си. Нали, да изградиме имидж на
на този успешен лидер, който, нали, искаме да бъдем, ако в момента не се виждаме като такъв. Точно Да, така, да. абсолютно. Добре, супер. Сега, понеже заглавието ни на разговора е коя е работещата нагласа. Аз знам от теб, че има няколко така, видове нагласа, типове нагласа тук. И ти одеве спомена единия. Така че първият Да. ми въпрос е кои са всъщност, кои са типовете нагласа, които са най-важни, за да имаме точно тази работеща нагласа в М, управлението на хора. И понеже ти спомена първата печеля, печелиш, Точно така, в да. един от примерите, малко повече в какво това се изразява. Това е популярна, как да кажа, популярен израз и концепция от много години. Въпросът е дали всички обаче влагаме в него и го разбираме истински, защото много неща ние сме ги чували, нали? Въпросът обаче е дали сме ги осъзнали истински, какво Да. означава, така че хайде да влезем в тази тема. Да, тук абсолютно да, аз съм много се радвам, че почваме с това, защото те са от нашата практика всъщност за тези реално 21 години стават сега другия месец, откакто правим лидерски програми. Така, от опита ни тук в България, нали, сме идентифицирали три много ключови нагласи, за които трябва да се работи. Първата е печеля, печелиш. Като тук, когато говорим за управление на хора, по-трудното е, че всъщност в повечето случаи твоето мислене, вярване и нагласа трябва да бъде свързано не просто с печеля-печелиш, което ние като предприемачи, хора, които продават добре, може би с клиентите успяваме да го направим, но тук има две страни. Нашата организация и клиента. Когато става въпрос за управлението на хора, може да има две, три, четири и повече страни. Всъщност това прави трудното ние да съберем Мгм. всичките линии в една точка. Защото ако, примерно, да кажем, аз съм собственик на бизнес и имам екип от няколко човека, аз трябва в управлението на хората да гона ползата на бизнеса, моята лична полза, много пъти ние се Да, идентифицираме с да. бизнеса, но всъщност ние сме отделен стейкхолдър, отделен субект сме от бизнес. Мгм. Мгм. Ползата на бизнеса, моята полза като човек и ползата на човека, който управлявам. И тогава става малко по-трудно, защото често пъти се налага да правим с едно или друго компромиси и хората считат, че това е нормално да правим компромиси. Да, ама окей, да правим компромиси, но тези компромиси трябва да бъдат много добре оговаряни. Тук правим компромис с това в името на еди какво си. Но дългосрочно, стабилно, за повечето неща ние трябва да успяваме да събираме тези три линии. Защо? Ами защото някой от страните, бизнеса ако страда ясно, нали? Но ако аз страдам ясно в един момент, аз ще се умора и няма да съм окей в взаимоотношение с този човек, а ако човека страда ясно, той ще си тръгне в един момент. Така че това и сега, за да го видим в управлението на хората, ще дам един пример, който съм виждала, че много е трудно на хората да го разберат. Имаш човек в екипа, който неговото представяне не е достатъчно добро. Има неща, които той е важно да коригира. Тоест, ти трябва да проведеш разговор с него за негативна обратна връзка. В повечето случаи менеджерите, без да си дават сметка, са с усещането, че това е разговор печеля, той губи. Сега аз ще му го кажа, от което той Да. ще си коригира поведението и печеля, обаче за този човек това е много лошо, нали, сега дето ще го получи. Не е така. От начина, по който ще го направиш, зависи той как ще го преживее. Но за самото съдържание трябва да можеш да видиш как всъщност, колкото по-скоро и колкото по-конкретно и колкото по-добре ти му дадеш тази обратна връзка, толкова повече човека ще има полза от това. Защо? Защо ще се коригира по-бързо, ще стане по-успешен. Ако не може да се коригира по-бързо, ще разбере, че не му е тук мястото и ще му спестиш житейско време. Тоест, ето го тук мисленето. И когато това го няма, много често се случва, че или го правим по начин, по който не е окей за човека, и той наистина се демотивира от това, или примерно отлагаме този разговор, в което влизаме в ситуация ние да губим и си мислим, че другия печели от това, че му спестяваме трудния разговор, но всъщност в дългосрочен план той също губи. И ето го това мислене, нали, което е много, много ключово. Или примерно да кажем тогава, когато се поставят цели. Това също е много важно. Значи на мене ми е важно даден човек в екипа да постигне определени неща, защото това е важно за бизнеса, за моя успех и така нататък. Но много е важно тези цели така да ги подреждаме, че те да са в контекст на дългосрочната полза, която човека гони за себе си. Обикновено в каква посока иска да се развива, къде се вижда след 5 години и така нататък. Нали? Тоест,
Нали, това е ключово, защото така или иначе повечето хора няма да се пенсионират при нас. Нали, Да, това е ясно. Но за времето, което са при нас, ние трябва да ги управляваме по начин, по който те да дават най-доброто от себе си. да. Тук само една вметка и твой коментар по отношение, защото първи път го посочи в частта на така една от основните грешки, които допускаме в управлението. Сега отново се върна към този пример отново, отлагането на по някакъв начин труден разговор или разговор, в който очакваме, че пък може другия да загуби или не искаме пък ние да загубим, т.е. заради точно тази ситуация и не мислене в парадигмата печеля-печелиш. Това отлагане, всъщност, на тези трудни разговори, забелязала ли си дали основно е продиктувано и от стремежа ни, така, по-скоро не от стремежа ни, от очакването, че по някакъв начин, като не го правим, те нещата от само себе си ще се оправят. Пък то всъщност, може би, реалността е такава, че те не се оправят обикновено от само себе си, но забелязал ли си така, че това е мотив при много от менеджерите, така лидерите, които отлагат такива трудни разговори, надявайки се просто, че това, може би леко извън темата ни, но Да, да, да. Окей. Сега, отлагането като цяло може да има своя здравословен ефект по два начина. Първо, може наистина проблема да не е съществен и всъщност да се реално саморазреши все пак. да се саморазреши. Това се случва, но са по-редките случаи. Дават го и като стратегия за управление на конфликти, просто да не обръщаш известно време внимание, да видиш този конфликт дали няма да се саморазреши. Само, че това работи в по-малък процент от случаите, така че отлагането, втората причина, поради която може да бъде здравословно, е тогава, когато емоциите са много силни. Моите или на човека от среща, или на двете страни. Тогава е хубаво да отложим разговора за следващия ден, например, но не го отлагаме повече. Да. Тоест тогава е така. Но да, хората се надяват, че неща ще се саморазрешат. Често пъти дават това като аргумент, но всъщност основната причина да го отлагат е страхове. Страх от реакцията на отсрещния, липса на увереност в себе си, че го направят като хората. Или, и така мога, не знам дали по естествен начин, така и на тебе ти идва, нали, следващия въпрос, който си ми приготвил да зададеш, или липса на следващата нагласа и тя е нагласа за растеж. Тоест аз отлагам разговора, основната причина, нали, казвам, то ще се самореши, ама всъщност основната причина да го отлагам е защото не вярвам, че ти ще коригираш нещо. Мгм. Да. Тоест аз не вярвам в теб и в това, че ти ще се подобриш, промениш, развиеш. Което е тази нагласа за растеж. Точно така, да. Добре, сега ще питам за нея, но преди това още един такъв въпрос да ти задам за печеля-печелиш. Ти даде тук пример между нас и служител, нали, между двама Да. души. Ето, но каза, че често пъти са въвлечени повече страни и може би по някакъв начин. Какво е по-особеното, когато, например, има ситуация, която управителя на фирмата или собственик на фирмата говори с менеджера на един отдел. Оттам са повлияни всичките хора в този отдел и в същото време може би са повлияни хора от други отдели. Тогава как се търси точно и какво в нагласата ни, смисъл, какво е важно в такива моменти по отношение на нашата нагласа, когато именно са въвлечени и в вертикална посока различни нива, но може би и в хоризонтална, нали, други отдели, които са засегнати. Тоест, наистина, има ли какви са особености, когато са въвлечени повече хора в фирмата, в някаква ситуация, която възниква и промяна, която се прави? Да. Реално там нашето мислене и мащаба ни в погледа трябва да бъде малко по-голям и да си задаваме много по-често въпроса, ако взема това решение, нали, то как ще се отрази? При кого ще се отрази и как ще се отрази? И ако има повлияние от това решение хора, ние да ги въвлечеме в разговор и взимането на решение. Или ако не можем да си позволим да ги въвлечем, то поне след това да бъдем много уважителни, да го комуникираме с тях. Давам пример. Много често организациите въвеждат промени. Сега имахме скоро казус при един такъв клиент. Въвеждат промяна, като комуникират тази промяна по мейл с служителите и тази промяна влиза от утре. Нали, това го прави горното ниво менеджмент, го комуникира тази промяна. Но те не са най-долното ниво. Между тях и хората, които вършат работа, има още едно ниво менеджмент,
който всъщност ще посрещне недоволството на хората, но ние не сме комуникирали първо с тях тази промяна. Да. Може би защото те не трябва да участват в това решение, но всъщност те ще трябва да отговарят за него пред хората. И всъщност ние ги вкарваме в ситуация, в която реално създаваме предпоставки да бъдат атакувани от своите екипи. Също създаваме предпоставки и за себе си, ако ние сме горното ниво менеджери, всъщност тези отдолу да кажете ми, не знам, те така решиха, което знаем, че не е нещо, което искаме. Да. Значи, нали, трябва да си задаваме просто по-често въпроса как тези решения, които взимам, се отразяват на кого и да го въвличаме или в решението, или преди да го комуникираме масово, всъщност да го комуникираме с тези, върху които ще се отрази. Да. И това пак е мислене, печеля-печелиш. Да, супер. Добре, този пример също беше така много полезен, пък от гледна точка на именно когато са въвлечени повече страни в една такава промяна или дискусия за промяна, която предстои да въвеждаме. Добре, да отидем сега към втората нагласа. Ти каза нагласа за растеж. В какво се изразява това? Какво е важно? Кои са най-важните неща в мисленето ни и изграждането на такава нагласа за растеж? Да. Тук в тази нагласа най-ключовото нещо са вярванията. Един пример ще дам, за да я хванем каква е тази нагласа. Не знам ти, Саша, как си бил като ученик, но аз израснах с разбирането, че на мене ми се отдават точните предмети. Математиката, физиката, така. И хуманитарните, разказвателните, хич ме няма, става ли въпрос за езици и така нататък. Много хора са израснали, давам такъв един пример. Нали, това сега можем да го видим в бизнеса, не ме бива, нали, не ставам за продажби, не ставам да правя маркетинг, нали, знаеме бизнес собствениците много пъти променят това вярване. Това е фиксирана нагласа, което е обратното на нагласата за растеж. Нагласата за растеж би казала, Гергана и е по-лесно с цифрите и ще й трябват по-малко усилия, за да има шестица по математика. Което не означава, че няма да има шестица по литература, просто там тя трябва да положи повече усилия. Много е тънко. Всъщност, фиксираната нагласа се фиксира върху таланта и уменията, такива каквито са в момента, и ги фиксира, мога, не мога, а нагласата за растеж се фокусира не върху качествата, а върху усилията да ги развиваме тези качества. Да. И всъщност нагласата за растеж не отрича това, че ние априори имаме някакви таланти, но вкарва усилията в цялата картина. И всъщност хората, които имат нагласа за растеж, на английски ползват много хубавата дума mindset, нали, growth mindset. Хората, които имат този менталитет, това вярване, всъщност те измерват успеха си през усилията и през отместването и през подобрението, а не през абсолютната стойност, където сме. Това, примерно в бизнеса, ето ние измерваме бизнеса с ръстовете, процента ръстовете, не сравняваме абсолютната стойност на оборота си с тези на другите хора, които, нали, са предприемачи. Ние сравняваме подобрението и гледаме на усилията, какви усилия сме положили, колко сме положили и така измерваме успеха. И понеже е малко абстрактно, веднага ще го преведа в работата с хората. Много е важно, когато управляваме хората, самия факт, че един човек е вече в екипа ни, ние сме го избрали, такъв какъвто е. Нашия фокус трябва да бъде върху това, дълбоко да вярваме, че ако му помогнем, нали, да мотивираме го, създадем му условията, в които той да полага усилия, той ще има подобрение и ще се развива. И всъщност това вече аргументира защо е важно на време, бързо, често да даваме обратна връзка на тези хора. Ако не вярваме, че те могат да имат подобрение, ние де-факто малко се обезмисля да им даваме честа обратна връзка. Като това вярване е много невидимо. Нали, много пъти ние фиксираме хората и си казваме, той толкова може. Да, това е фиксираната нагласа. Сега, ако този човек сам по себе си няма нагласа за растеж, може да се окаже, че да, той няма да се развие, но докато е в нашия екип, ние е ключово да имаме това вярване и ако това ни е ценно да го има в екипа, просто това означава, че този човек не е за нашия екип. И пак печелиш тук и да спестим време и на бизнеса, на себе си, на този човек и да се разделим с него.
Е, ето това е growth mindset. Тоест, той е нагласа за растеж е насочена към усилието. Другото, което е много важно в тази нагласа, е много менеджери им е трудно да търсят помощ. Защо? Защото фиксираната нагласа е аз съм лидера, от мен се очаква аз да мога всичко. Е, М, такъв какъвто съм, да съм всеможещ. Само, че това е фиксирана нагласа. Ние не сме всеможещи и никога няма да бъдем. Това да се обърнем за подкрепа към екипа си, вече отваря пътеката на по-трудния път, а именно ние да се научим, да, нали, да правим това. Така че това е също голяма част от нагласта за растеж. Много менеджери се претоварват просто защото не търсят подкрепа. Оттам идва затруднението и да делегират много често. Нали, защото с вярването, че трябва всичко да могат. Ама не е така. Нагласата за растеж ти казва, ти полагаш усилия и днеска си по-добър от вчера, както и утре ще бъдеш по-добър от днес. Ако сега си такъв, какъвто си съвършен, утре няма как да бъдеш по-добър. Нали, това е фиксирано нагласа, колкото и да звучи, нали, прекрасно, че сме съвършени. да, да. Добре, тук е едно уточнение. Коя е по-важна в тази нагласа за растеж? По отношение на управлението на хора, кое е по-определящо? Да имам такава нагласа по отношение на другите хора, т.е. да виждам това, да имам вярванията, че другите хора могат да растат, нали, и съответно М. биха могли повече, а не са фиксирани до там, докъдето вярвам, че са. Или пък по отношение на себе си, нали, е по-важно също да се виждам, че мога да раста. Нали? В коя посока е по-определяща в контекста на темата управление на хора? Всъщност, нали, ако ги сложим линейно, по-определящо е нашата нагласа, нали, т.е. по отношение на Вярванията ни за нас самите какви са? вярванията за Да, нас самите, защото в крайна сметка ние проектираме себе си върху, да, върху другите хора. Добрите практики по отношение на хубава култура в екипа за нагласа за растеж, защото има и такива практики. Там винаги, когато ще създаваме така, искаме да ревизираме, да създаваме и да подсилваме тази култура в екипа, винаги добрите практики в последните 10 години казват започнете от себе си, започнете с саморефлексия. Вашата собствена нагласа каква е? Като тук най-кофтито на нагласите е, че те са ситуационни. Аз може да имам нагласа за растеж по отношение на воденето на обучения. Да знам, че в смисъл дълбоко да вярвам, че се уча. Ето днеска правиме някаква грешка, уча се. Тази нагласа ми помага да бъда и по-жилава, когато се провалям. да, Обаче, примерно, да кажем, по отношение на маратон тичане, да нямам тази нагласа за растеж. Нали, да, да, виж, това е вярване. Аз вярвам, че тук със всеки един ден и опита ми го показва за тия 27 години, аз ставам все по-добра, но с тичането, това е, обикалям си парка 3 км и съм до там. И да, вярването ми е, че съм това. да, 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 така че тя заради това трудно се улавя, но е важно да започнем от нас, като в бизнеса все пак е лесно, защото в крайна сметка това, което ние правим, изисква определени компетенции и ние можем да стабилизираме нашата нагласа за растеж ситуационно за това нещо, като си въведеме, ето тук една практика ще дам, нагласа за растеж много сериозно се подхранва тогава, когато ние имаме малка ежедневна или малко по-голяма ежеседмична практика за учене на нови неща. да. Мгм. Да. Нещо, с което да се развиваме и да напредваме. Точно така. Да, Да, и това, ако целта е да си поддържаме нагласта за растеж, не е задължително да бъде нещо свързано с бизнеса, нали? да, Може да бъде нещо в хобите, но ти трябва да виждаш своя напредък ежедневно, за да утвърждаваш това вярване в себе си. да, разбрах. Да, супер. Добре, хубаво. Казахме двете нагласи до тук. Печеля печелиш нагласата и нагласата за растеж. Ти каза, че има и трета по отношение на работеща нагласа за управление на хора. Коя е третата и какво е важно за нея? Третата, те са много силно свързани. Трите, както забелязваш, вече нагласа за растеж и печеля печелиш са силно свързани. И третата нагласа, ние даже не ползваме думата нагласа, а наричаме го, той мисля, че Стивън Кови точно така нарича, менталитет на изобилието. Менталитет на изобилието отново е пак вярване, което се обръща в нагласа. В общия смисъл на този термин, менталитета на изобилието е вярването, че има достатъчно за всички. И това не противоречи на факта, че тук и сега, примерно в света, ресурсите са фиксирани. Тук и сега, на този ден, на тази дата и в този час, парите са точно определено количество. Но само след една минута
всички ресурси ще са повече. Защо? Защото човечеството генерира Да. ценности непрекъснато, стойност и ценности. И всъщност менталитета на изобилието versus менталитета на оскъдицата води до това, че когато управляваме хора, вкарвам го там, много пъти ние влизаме в капана на оскъдицата. Примерно, има човек, който ние знаем, че е важно да освободим. Нали? Пробвали сме индивидуални срещи, разговори за обратна връзка, не става и не става. Обаче, Няма вярваме, да че има друг, нали? няма да има друг. Да. Да. И правим компромис и се задоволяваме с посредствеността, например. Точно така, да. Ето, това е. Нали. Другото, което касае менталитета на изобилието в управлението на хората, е вярата, че утре ние наистина ще бъдем по-добре. Нали, това е част от изобилието. Аз тук и сега имам хикс левел оборот. Само, че аз дълбоко вярвам, че създаваме стойности, има пазар, има клиенти, ще намерим повече клиенти и утре оборота ще ни е хикс плюс 20%. И това е много важна нагласа и по управлението на хората, защото нали, това означава, че ние ще взимаме решения през възможностите, а не през ограниченията. Да, да. Да. Добре, супер. Така, вървим горе-долу към финал на нашия разговор. Така, още един въпрос искам да ти задам. Ти даде някои примери, като разглеждахме различните видове нагласи, но би ли споделила така някои най-добри практики по отношение на нагласата, конкретно в управлението на хора, практики, които или си видяла налични в някои бизнеси, в някои организации, или пък така чрез съдействие за това, което и ти си консултирала, са се изградили, но така сподели някои примери, добри практики в посоката на това, което говорим днес. Да. Започвам с едно нещо, което за мен, ако човек иска да се развива като лидер, той всъщност ако иска да се развива в каквото и да било, но първа и много важна практика е да си въведе ам, ежедневна мъничка и ежедневна по-голяма саморефлексия, т.е. да сяда и да прави анализ на това днес в управлението си с хората, какво направих добре, какво можех да направя по-добре и какво бих променил утре. Нали, в работа си с хората, нали, фокусирано да правя саморефлексия на поведението ми, на това, което съм правил. Това само по себе си е една практика, която дори човек да не ходи на обучение по лидерство, дори да не чете книги, само тази практика вече така гарантира, че дори с по-манички стъпки всъщност той ще се развива като лидер. Второто нещо, аз го подчертах, но тук ще кажа малко повече, индивидуалните разговори с хората. Хубавата практика в, така бих казала, по-ценностно ориентираните организации ги гледат да ги правят на 2 седмици или всяка седмица, но с оглед на това, че и динамиката на бизнеса може да е по-голяма и може да нямаме време, ако управляваме 5, 6 или 10 човека, един път в месеца също е напълно достатъчно, просто с всеки един човек да сядаме и да говориме за това, не какви задачи има, а за това какви са условията, в които той работи, как можем да ги подобрим, какви са предизвикателствата, какви са посоките му за развитие и свързвам с първата практика за саморефлексия. Много е важно в тези срещи да търсим обратна връзка от хората. Не за нас като цяло, а за нас като лидери. С въпроси от типа на какво ако аз променя, ти мислиш, че ще... Какво ако аз променя, за теб ще доведе това ти да се справиш по-добре в работата. И всъщност саморефлексията и обратната връзка от хората, които водим, вече дават много добра гаранция за развитие. Нали? Разбира се, препоръчвам и ходенето и на обучения, но тези две неща. Но индивидуалните разговори са най-вече важни заради това да поддържаме в добро състояние екипа си. Иначе хубави практики също свързани и с, ако искаме да утвърждаваме нагласа за растеж в екипа, е да правим екипни срещи за учене. Нали, така както знаеш в нашия екип, когато някой учи нещо, ние се събираме, споделя на всички останали, когато те са регулярни, това стимулира всеки член на екипа всъщност да се развива. Отделно сплотява екипа, създава една атмосфера, в която всички се чувстваме защитени в това да бъдем уязвими, когато не се справяме, защото учим и да си помагаме тогава, когато не можем. Нали,
Така че ето това също е една много хубава практика. И разбира се, на по-едри периоди задължително да синхронизираме това, което нашата организация иска с това, което човека иска. Нали, на годишна база, нали, да сядаме и да гледаме миналата година това направихме ли го, друга година какво правим и така. Да, да. Добре, такъв един, може би, финален въпрос. То сигурно може много по него да говориш, но как обучението, структурираните обучения, тези, които и ти провеждаш и с екипа на Ликора в организациите по отношение на точно управлението на хора, как те помагат, самата структура на обученията, как това допринася за именно формиране, изграждане на тази нагласа у лидерите, които са в организацията? Две неща са ключови и те са различни от съдържанието на самото обучение. Ясно, съдържанието, Да, темите са мотивация, конфликти, обратна връзка и така. Съдържанието само по себе си не е толкова ключово, защото хората могат една голяма част от тези неща да ги намерят. да ги намерят, да. Не всичко, защото ти знаеш, ние учим при най-големите, така че не всичко е достъпно, но съдържанието не е определящо. Това, което след като формулирахме нашата система за развитие на лидерството с трите стълба, направихме като промяна, е, че повечето на лидерски програми ам, включват два елемента. Единият елемент е дългосрочност. Тоест, ако примерно обучението е 20 часа, не го правим за 2 дни и половина, а го правиме за 5 седмици по 4 часа. Тоест, един път седмицата 4 часа. За да имат време хората да прилагат и това им помага, ние ги държим отговорни през тези 5 седмици, е да изградят навиците си. И втория компонент, който пък касае на гласата е всъщност в самите обучения. Аз лично вече не ми е важно въобще да си покрия слайдовете. Имаме страшно много игри и преживявания, за да се случи онзи аха момент, в който ти докосваш различното от твоята нагласа, защото, както видяхме, те звучат абстрактно и хората на разбиране си казват ми, да, печелиш, аз го знам това. Да, му отлагаш разговор. Да, трябва истински да го съзнаеш. Да, То с учене, често пъти формално учене с презентация, с PowerPoint и с текстове, често пъти не става. Плюс това аз много обичам да казвам на моите клиенти, от това, което учим, резултати няма. Има резултати само от това, което въведем на практика, така че точно точно. тези две посоки, които ти каза, едното е истинското вникване, истинското съзнаване, вдяване на нещата, чрез преживяването им, чрез осмисленето им в някаква конкретна ситуация, в която се случва. И от друга страна, да, обучение, но не просто обучение, един път в годината, 2 дена, после, пак казвам, от това обучение и моят опит показва, че няма ефект. И то няма ефект не за друга, защото има ефект само от това, което ще приложим. Когато обаче сме сами, ние рядко сами сме фокусирани и сами се Точно. държим отговорни, прилагаме ли това, което сме научили. Така че да, и двете неща, аз също силно вярвам, че са много ключови в това трайно да се случи промяна, нали, от нагласата вече да отиде и към уменията и навиците, нали, които са другите стълбове. Точно така, точно Да. така. Абсолютно. Добре, Гери, съвсем последен кратък въпрос. Ако някой, който гледа този наш разговор, така е ръководител в организация, ръководи хора, иска повече да направи извън това, което тук 45-50 минути ние дискутираме, има нужда от повече, как може да се свърже с теб, може би сайта на Ликора или LinkedIn профила можем да посочим, но кой е начина този, който иска да направи промяна за екипа си, за организацията си, за ключовите си менеджери или за самия себе си да направи следваща стъпка? Директен контакт с мен, наистина. Било то през LinkedIn профила, може в LinkedIn да ми пише, или през сайта на Ликора да види моя имейл на моя профил, или офисния имейл, без значение. Като това, което ние практикуваме, е директно да си организираме една 20-30 минутна среща, да видим каква е ситуацията, с какво можем да бъдем полезни, защото ние нямаме готови програми на Мишлеме, така да се каже. Ние ще направим програмата за неговия екип от менеджери, така че Да. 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 Добре, супер. Супер, Гери, благодаря ти за този разговор, в който покрихме най-важните неща. Тя темата е много голяма по отношение на това, което ни трябва, за да имаме работеща нагласа в управлението на хора. Покрихме трите основни нагласи, плюс идентичността ни, т.е. как се виждаме и какъв лидер сме
което всъщност е определящо за да правим и след това другите неща, чисто тактически, като навици, като вече техники, като умения в управлението на хора. Много ти благодаря. Ако имаш нещо финално, което смяташ, че не покрихме, може да, нали, да го кажеш, но иначе аз ти благодаря за Да, този Саша, ден. и аз благодаря. Можем да говорим много по темата, така че спирам до тук. И така, успех на всички, които слушат този запис. Да, супер. Гери, благодаря ти. И така вярвам, че всички, които гледате това видео, сте намерили, и ви касае, разбира се, и сте свързани с управлението на други хора, комуникацията с други хора, сте намерили нещо полезно. И ако го гледате в социалните мрежи, може да коментирате какво ви беше най-полезното, кое е това, което най-вече осъзнахте от видеото. Ако го гледате в блога ми, също скролирайте надолу, оставете коментар. На мен лично ще ми е любопитно да видя кое е било най-полезното, което сте си взели от този мой разговор с Гергана Маркова. С това се разделяме. До нови срещи!